Както е казано, един народ, който си забрави историята, е обречен да я повтори. Зами това, че ние българите не сме кой знае какво. 90% от младежите на нашата възраст са дегенерирали и реално се интересуват само от глупости. Да. Здравейте, аз съм Галбин Ивайло, водещ с мен ще бъде Рая Валериева. Ние сме ученици от 10-ти клас в средно училище Васил Воденичарски. Днес сме се събрали по повод 1 ноември, Ден на народните будители. Днес ще си говорим за будителството. Наши гости са Християн Крумов от 11-ти клас, Йордан Христов от 12-ти клас и Мария Маринова от 8-ти клас. Така, има дни, в които спираме за миг и си спомняме откъде сме тръгнали. 1 ноември е точно такъв ден. Ден, в който светлината на знамето и духа ни напомня, че будителството не умира. Знаем, че понякога този празник звучи като от учебник, но всъщност той е по-близо до нас, отколкото си мислим. Будителите не са само героите от миналото. И днес има хора, които ни карат да мислим, да мечтаем и да не спираме да се развиваме. В следващите минути ще ви разкажем защо този празник все още има значение и кой е нашият будител. Първият ми въпрос към нашите гости ще бъде: кои будители познавате? Познавам доста от будителите на българската история, като Пейо Яворов, Паисий Хилендарски, Никола Вапцаров, Васил Левски, Христо Ботев, Любен Каравелов и прочие. Сега ти като ги изреди всичките. Как става? Ще кажеш само двама за сега: Иван Вазов и Любен Каравелов. Аз бих добавила жените, които не са всички, разбира се. Райна Попгеоргиева, Баба Тонка и за тях се сещам за сега. Ще въпрос към вас е: кой е човекът, който те вдъхновява днес и който според теб заслужава да се нарече будител? Будител може да е всеки един човек, който желае да пробужда, и може да е будител в различни сфери. Примерно дори един човек, който се занимава с деца, кара ги да рисуват, разказва и за българската история, показва и произведенията на будителите в нашата история, може да се нарече будител. Будител също може да се нарече един човек, той е български инфлуенсър, Ален Симеонов, занимава се с борба против насилието над малолетни и непълнолетни деца. Това може да се нарече модерен будител, 21 век и така. Но разбира се, по-различни са от тези, които са били в миналото ни. Будители могат да бъдат, както каза Християн, много от най-различни сфери. Такива, които аз познавам, смятам, че на мене са ми казали нещо полезно. Са ме накарали да се пробудя, това означава будител в случая. Такива са, може да е Иво Христов, Григор Сарийски. Те говорят в различни предавания за това какво се случва в света, какво се случва в България и какви мерки може да вземем, за да се оправи това нещо. Будителите също в днешно време бих казала, че са учителите, защото те ни помагат да бъдем такива каквито сме, да бъдем по-знайни, по-добри и хора като цяло. Тези, които помагат на другите хора, на хората в нужда, също за мен са будители. И така. Според вас, измежду нас в училището, младите хора могат ли да бъдат будители? По някакъв начин могат ли да пробудят нещо добро в нашето поколение? Биха могли да пробудят нещо добро. Бих казал, че може би самите ние сме пример за това нещо, занимавайки се, подготвяйки се с информация, за да представим това нещо, за да представим училището, за да представим българската история, да обменим думи помежду си, размисъл на темата. Така има доста хора, които, меко казвам, бих могъл да кажа, че спят относно държавата, относно българската история, и както е казано, един народ, който си забрави историята, е обречен да я повтори. Да, има просто някакъв непокисан в България като цяло. Защото не само, че никой не знае историята, но и никой не се интересува за нея. Малко са хората, които могат да се интересуват. Да, по принцип може
млад човек като нас да се нарече будител, но стига да се информира достатъчно, за да знае историята, както и да му е интересно и да го направи интересно за другите, за да може да привлече аудитория. Да, това така е. Наистина не е много лесно хората на нашата възраст да се наричат будители, защото в днешно време има много непокисти, които гледат само себе си и не желаят да пробуждат, така да го кажа, другите. Има такива хора, които могат да се наричат будители, но не са много. Добре. Какво означава за вас да бъде един човек буден в днешно време? Да бъде буден, доста обширна тема обхваща въпросите и Галабине. Това значи може да се събират примерно на кръжоци, може да решаваш да се събираш с приятели си на кръжоци, да четеш произведения, да се интересуваш, да показваш на малките деца реално, защото би било много по-лесно да внедриш интерес в едно дете, докато е малко към тези работи, защото един човек на нашата възраст, който да кажем не се е интересувал през по-голямата част от живота си за такива работи, трудно би бил проявил интерес към това нещо, към история или към това да прочете книга или примерно един от романите на Иван Вазов "Подигото", примерно, който е доста дълъг. Примерно човек, който не е прочел и 2 книги през живота си, трудно би бил седнал да прочете "Подигото", например. Повтори въпроса, че малко забравих. Какво мислиш, какво според теб означава да бъде един човек буден в днешно време? Да знае какво се случва като цяло. Това означава буден, да знаеш какво става в държавата, в света. А когато знаеш, нищо не може да те оплаши, когато можеш да мислиш и знаеш какво се случва, тогава ти можеш да поправиш нещо. Особено ако можеш да привлечеш аудитория. Към каузата ти. Да. Да бъдеш буден, на първо място трябва да си знаеш историята на самата държава, на България. Трябва да помагаш на другите, с каквото и да е било, дали ще бъде с жест, с парични средства или с храна, да помогнеш на другите. Но на първо място трябва да си знаеш историята на самата държава. Какво според вас отличава будителите от останалите хора? На първо място бих казал, че ги отличава това, което моят приятел Йордан каза за предишния въпрос, е, че са будни. Имат желание и предприемат действия. Реално, за да си будител, трябва да предприемеш действия, независимо какви са, независимо в коя сфера са на пробуждането за държавата или за света като цяло. Трябва да си буден, трябва да предприемаш действия, за да си будител, и бих казал, че се отличават с това, че имат по-голяма воля от дадени други хора и по-голямо желание това да използват волята си, за да променят неща и да помагат. Имат смелост. Освен, че знаят какво се случва в света, те не го крият. Те го показват на хората по различни начини. Имат смелост да го направят, защото има доста фактори, които не позволяват някой човек да говори за това какво се случва. Да, и в тази гледна точка този човек тръгва по лесният път, отива и почва да се образува още и става по-буден самият човек. Да, зависи къде, понеже сега в интернет е пълно с дезинформация. Но ако имаш аналитично мислене, можеш да мислиш, можеш да си извадиш някакъв извод и това означава че си буден. Да, зависи от кои източници Не бих казал, че има дезинформация само и в интернет. Доста от историята и от книгите са преправяни, превеждани по грешен начин, изопачени. Напълно съм съгласен. То само учебниците, като вземеш преди 1 година по история или каквото и да е, пък камо ли след преди 5, да, съкръщава се доста информацията от... Не само, че се съкръщава, тя не се прави интересна. Да. Те показват неща, които са прекалено обобщени и които са прекалено някакси неутрални. Снизходителни, да. И когато ти представиш по този начин историята и един човек като нас, какво си казва? То значи ние българите не сме кой знае какво. Участвали сме в сръбско-българската война, примерно. Може да сме спечелили там, но какво толкова някакси? Не е малко постижение. Точно това не е малко постижение, това ти казвам, то не е направена информацията както трябва. Точно това е проблемът, в който имат българите. Не вярват в самия народ и в себе си.
И как да вярваш. Според вас, след примерно 10 години, как ще бъде представена българската история на подрастващите? Как се я представяте? Това е доста незнайна, бих казал, гледна точка, защото с темпото, с което се променя света, с който се променят учебническите издателства, както каза той, може да е по какъвто и да е начин. Но реално срока 10 години не е толкова голям и се надяваме да бъде променена за добро и да бъде изкарана по-правилно в сравнение днес. Доста относително е. Може в зависимост от всичко или може да се промени към по-лошо и това е... Може да се стигне даже дори да ни заличат историята и нас като народ, а може и обратно, понеже пък масово хората, въпреки всичко, те се пробуждат, повечето знаят какво се случва и доста хора се интересуват, то тръгва масово, което значи, че може да се промени към по-добро. Да, Всичко зависи и това, което всеки човек може да каже, нали, доста хора казват, от мен нищо не зависи, нищо, че знаят какво се случва, казват от мен какво зависи точно, това е проблема, че всичко зависи от хората. И ако го разберат и осъзнаят, да, може да се промени към по-добро. Можем ли да наречем инфлуенсърите и съвременните лидери в мнение будители? Защо да и защо не? Значи тук е малко по-едностранно, 90% не. Днешните инфлуенсъри и лидери не бих ги нарекал будители, понеже е пълна деградация. Реално малките деца от това деградират от смартфона. Да, това оказва голямо влияние на подрастващите. Оказва, да, и... Защото проблемът на младите родители е, че започват да дават на децата си връзка със света на по-горно ниво от много ранна детска възраст. Точно така. Вие? В принцип не е проблем. Проблема е, че когато им дадеш телефона и просто ги оставяш да се седят с телефона, в случая детето се възпитава само, не трябва да е така. Да. Трябва ти да го възпиташ, ти трябва да му кажеш кое е полезно, кое не е полезно, защото инфлуенсърите, както и телефона, и да, и не може да помогнат. Има. Защото един инфлуенсър може да привлече аудитория, зависи обаче за какво. Ако той самият реши да бъде будител, може да го направи, понеже той привлича аудиторията, може да го направи интересно, има средствата и всичко. Но в повечето случаи тук става въпрос най-вече за набиране на средства, повече отколкото да пробудиш някого. Да, има някакъв процент от това население на инфлуенсърите, така да се изразим, което подпомага на бъдещето и подрастващото поколение да се реализират, но много малко хора го гледат това и деца. Така е, защото 90% от младежите на нашата възраст са дегенерирали и реално се интересуват само от глупости. Да, точно. Трудно събира интерес. Просто има липса на възпитание. Има приятели. Точно така, възпитанието идва първо от родителите. Има много малко... Да, примерно... Много инфлуенсъри, които правят свестен контекст. Да, но такова съдържание, хубаво съдържание, бих казал, че прави Слави Панайотов от The Clashers, Цанов от Цанов напред и нагоре, който също се занимава с подкасти. Да. Ако става въпрос доста от предишните водещи на предавания, също... Марти Карбовски. Именно. Да. Те вече стават инфлуенсъри, те също правят такива подкасти като нас и казват доста полезни неща, като канят и доста будители, ако мога да кажа. Да, но на Цанов, че подхванахте тази тема, аз съм много за неговият канал, защото той дава гледна точка от много хора. Не вика само да си представя неговата информация. Той вика дава глас. Да, дава глас на хората. И това е много хубаво, ама няма кой да го оцени това нещо. Ако вие бяхте инфлуенсъри, какъв контент бихте качвали в социалните мрежи? Какво бихте показали на подрастващите, които ще ви гледат? Аз бих го направил просто интересно. Значи, по такъв начин, че бих поднесъл една от най-интересните информации относно историята, относно това какво се случва. Така бих го структурирал, че да бъде интересно, не само да е интересно, ами тренди. Да стане тренд, да стане модерно. Така по този начин смятам, че може да достигне до повече хора
и повече хора да се пробудят. Въпреки че тук е много относително, защото не всеки, в смисъл, всеки би могъл да бъде будител, но не всеки задължително би могъл да бъде инфлуенсър и реално да може да предоставя информация, защото е до човека, реално. Затова ти казвам, би го направил интересно. Ами, ако някой ден аз стана инфлуенсър, бих качвала изцяло българска информация по забавен начин, разбира се, но това ще бъде защото децата в днешно време знаят прекалено малко за България. Да, защото новините, които ни представят, не са всичко това, което се случва в държавата ни. Точно. И това си е виновно управлението, но не сме тук за това. Според вас, как би изглеждал един будител на 21 век? И би изглеждал като теб, би изглеждал като мен, би могъл да е журналист, би могъл да е детски аниматор. В абсолютно всяка една среда може да изглежда по различен начин. Разбира се, няма да е с расото и с пушката, както от едно време, нали? Разбира се, че ще е коренно различно, но може да изглежда по всякакъв начин. Реално не би се определил будител по облика или по външния му начин на изглеждане, по-скоро действията. Точно така. Може да е всеки. Стига да иска да го направи, стига да му е интересно, да набере информация, да я докаже, да е достоверна и да може да я покаже на повече хора и да я направи интересна. Няма значение от това дали е по-млад, дали е човек на възраст и какво работи, от това няма значение, стига просто да се интересува от това и да може да го покаже на хората. Ами, това не се случва просто и така да станеш будител от само себе си. Ти по-скоро се раждаш такъв. Имаш такова сърце. Ако не си дарен с това, не можеш да го направиш изведнъж. Не би го казал. Точно в България това се случва. Хора, които допреди не ги е интересувало нищо и в един момент става. В един момент ти намираш някаква информация, то няма значение каква, то може дори да не е история, да не е българско, но по някакъв начин то така те завърта, че става, хвърляте точно там в тази тема, българската история и на тебе ти става интересно, защото намираш някакъв любопитен факт за държавата ти и почваш да търсиш това вярно ли е, това не е ли вярно и почваш и ровиш в един момент ставаш такъв. Защото когато ти е интересно и искаш да знаеш нещо, ти искаш да го покажеш и на другите хора. Проблемът е такъв, че хората се променят, когато вече стане късно. Не задължително, не всеки, не е дефиниционно за това, че всеки се променя късно. Реално си е до човека и както каза Дани, много лесно е да се потърси, просто защото българската история е обменена с много околни държави и тяхната история, като нали, Румъния и Сърбия и така нататък, и с Турция и с империята, преди докато сме били под турско робство и така че имаме много смесица с историята на чуждестранните държави. Ако трябваше да направите училищна кампания, която да събуди интереса на младите към културата или четенето, как бихте я нарекли? Ами за наричането трудно, не бих могъл да се сетя за точно име в момента, но разбира се с помощта на учителите и на директорките на средно училище Васил Воденичарски от село Хайредин бихме могли да постигнем всичко заедно, както ни помогнаха да организираме и този подкаст днес. Да, благодарим най-вече за това. Дават ни твърде много възможности и не трябва да се пропиляват. Да направим четенето тренди. Да. Наистина. Така бих я кръстил. Защото младото поколение почва да пропада още и още. Изключително неначетени. Става така, защото на мода стана простотията. Да. И като стане на мода простията, защото е и по-лесно, всеки иска да бъде такъв. Затова казвам да направим четенето тренди, защото смятам, че може. Да. И ако стане тренд, всеки ще иска да чете. И защото най-вече будителите вече не са героите в сърцата на хората, а станаха тези нови, които не пробуждат, а дават само глупави идеи. Да, с една диалектна дума бих използвал тук всичко за келепир. Да, точно така. В днешното общество, което често се фокусира върху материалното, има ли място за духовните будители? Да,
Има място за духовните водители. Трудно се постига това, защото, както каза, много от хората приоритизират материалните работи, като пари, коли, различни неща. Фокусират се само на това. И по-трудно човек може да отдели време за моралните ценности, за спомените, за подаването на почет към тези хора. Самата вяра се е изтрила и то не е от сега. Самата система го прави така. Още от 80-те години това се потъпква. Потъпква се вярата. Било то към църквата или джамията, няма значение. Просто се потъпква и се прави така, че да обръщаш внимание повече на материалното. Но има място. Защото въпреки всичко, сега е свободно. Всеки е свободен да вярва в каквото си иска. Да. Не е безнадежно. Да, не е безнадежно, но ето и Паисий Хилендарски, като е написал история славянобългарска, що започва книгата, що се срамиш, неразумни юроде да се наречеш българин. За вас кое е по-важно? Материалното или вярата към духовните будители и да пробуждате добротата в хората? И двете са полезни, ако се съчетават правилно. С материалното можеш да подсилиш духовното и да го разпространиш. Правилно съчетано е полезно. За каквато и да е будителска кауза. За мен е вярата. Всичко е на психическа основа. Настроиш ли си психиката по такъв начин, че ти можеш да направиш нещо, ти ще го направиш. Трудно би могъл без ресурси. Да, без ресурси. Аз съм на същото мнение. Но който търси, намира. Така е. Но пак ти трябва психика за това. Точно така. Каква е връзката между свободата и будителството? Когато знаеш, ти си свободен. Когато знаеш какво се случва, ти знаеш какво можеш да направиш, какво не можеш да направиш, тогава ти си свободен. Това е връзката. Просто казвам това, което той каза, аз съм на абсолютно същото мнение. И когато го предаваш на повече хора са ти в каузата, по този начин повече хора са свободни. И повече хора са будни. Да, но не мислите ли, че точно поради тази причина обществото запада, защото вече не вярват към будителите и не се интересуват толкова към миналата история на държавата ни и не само? Системата така е направена. Вече става на въпрос за много по-горни хора и не само специално ориентирано към България и към други държави също. Не е само до това кой колко помни, ами и социалните мрежи прекалено много промениха хората и точно заради тях никой не иска да чете. Всичко тръгва от Разсейва домашното се. възпитание, ако Да. става въпрос. Да. Да. Защото ако Ако ги няма първите 7, ако ги няма първите 7, Няма реализация. Да. Самата среда, в която расте едно дете, е изключително важна за развитието му след това. защото ти когато не дадеш възпитание на едно дете, то вече почва да се самовъзпитава само. И не всеки път се възпитава добре. Затова няма проблеми, примерно, че си му дал телефон, няма проблеми, че си му позволил да си направи социална мрежа, да си направи Facebook, Instagram и така нататък. стига да го напътстваш и да го Да, наблюдаваш. точно. Стига да му казваш кое е полезно и кое не, да му Да му обясниш. усяваш информацията. Защото и аз от доста малък съм се сил на социални мрежи, но това си и до човека, до възпитанието. Дано да се поправи обществото. Родителите също може да се каже, че са будители. Според мен те са първите будители в очите на Голяма едно част, дете. да, голяма част от родителите са будители, но има и такава част от родителите, в които не помага на самото дете, което това е доста... Може ли образованието днес да бъде форма на будителство и ако да, какво трябва да се промени? Сигурност може да бъде. Може да бъде форма на будителство, но със сигурност трябва да се промени. И какво трябва да се промени? Според мен трябва не само учители, но и ученици да се противопоставят срещу образователната система, защото много неща не са вкарани в нея. Според мен има неща, които, както историята, тя е много малко и почти нищо не се знае. Няма нищо интересно.
Отделно вкарват се такива неща в предметите, че ти няма как да ги ползваш. Трябва да е нещо полезно, не просто да си изкараш образованието на хартия. Трябва във всеки един предмет да има нещо полезно, нещо, което можеш да го ползваш, нещо, което ще ти трябва цял живот. Според мен. Едно от тях е историята. Точно така, да. Трябва да се учи българска история, а не примерно египетска, която знам, че се учи. То трябва да се учи, но трябва да е в по-малък диапазон, Да. отколкото българската. Разбира се, защото все пак сме българи, живеем в България и другите народи не учат така нашата история, както ние учим тяхната. Това би било едно хубаво нещо, което би могло да се промени и, както каза Дани, информацията, издателствата на учебници трябва да се преработят всички масово и да бъде по-правилно отсявана информацията, по-добре структурирана, за да бъде по-интересна на едно дете. Странното е, че има в такива държави, в които знаят от нашата история повече, Отколкото ние знаем за собствената си история. Да, за това Също трябва да има темата- промяна в учебниците, трябва да има промяна в образователната система. Също по темата, е като с произведенията в литературата ни, навлезаха много чужди произведения и махат тези, които са нашите, от нашите будители, Старите от българската история. да, от българската история, и това оказва влияние доста голямо за... Наистина, произведения на Иван Вазов има доста, които разказват история. Неща, Да. на които той е бил свидетел. Обаче или са променяни, Или просто... са отсявани и вече ги няма в просто ги образователната система. Да, Така е, за да. съжаление е така. Кой знае произведението Жидов гроб на Иван Вазов? Дали го има в учебниците? Мисля, че Не. някъде Мисля и аз, че няма. няма го. Еми, според вас, как трябва да бъде представена българската история на подрастващите, за да й бъде интересна и да могат да я разберат? Ами да не бъде много дълго, да бъде кратко, но ясно да бъде описано и който иска ще я разбере, който не иска не. Трябва да се дадат важни моменти от историята и според мен, както примерно Слави Даклашев справи, той прави любопитни факти. Трябва да има любопитни факти от българската история, които да показват, че държавата има добра страна, че ние можем да се гордеем с нещо, че сме българи. Имаме много неща, с които да се гордеем за това, че сме българи, дори и в съвременното време. Примерно Карл Атлетика Слесар, на България. да, Да. който е шампион, Никола Цолов, Волейболния. Волейболния отбор. волейболния Ние сме отбор били беше едни на от първите, полуфинали. които сме произвеждали, смисъл, едни от първите в земеделието, имали сме доста голяма икономика. Но това никъде не се говори. И с българския компютър. Да, Първият за това и доста от Прочела ли си в учебниците колко се казва българския компютър? Почти 3 нищо. изречения. Точно. И това трябва да се Почти промени. нищо. Затова и българското производство, което ние произвеждаме, се изнася в другите страни, на нас ни доставят това, което не е толкова хубаво от другите страни. Преди не е било така, сега Не е било вече така. даже нямаме почти никакво производство, то се Да, изнася само суровината. да, точно така. Ние внасяме 98%. Ами според вас, другите държави трябва ли да учат за България и за българската история? Защото не много знаят къде се намира България. Би било полезно, да. Не задължително, разбира се, но би било полезно, защото Доста хора държавата почват ни да се е... интересуват, между другото. Да, Има Да, някакъв има интерес. много такива, които се пренаселват в България. И то наистина не са малко, особено по морето. това е по морето е вече малко Най-вече по-различна тема, която не ни засяга и двамата, между другото, сме доста добре запознати с нея, но там е по-различно, не става на въпрос за това, което говорим в момента. Добре, следващия въпрос. Според вас будителството е личен избор или дълг към обществото? Значи, този въпрос ми е доста интересен и за съжаление бих казал, че е личен избор, въпреки че бих желал да е дълг, но е личен избор. За съжаление и обществото го показва, че е личен избор. Все повече и все повече. Да, защото тази тема вече не се натяква толкова за дългът към... Жалко е да си помислиш, че дори трябва да се използват думите в това изречение с будителската тема натяква. Да. Това показва колко зле и колко ниско е. Паднала е икономиката и всичко. Да, и света, Образование, и духовното Да. образование. Ами, ако погледнете след години, какво бихте искали да бъде вашето будителско дело, за да вдъхновите другите?
да го видят и да вдъхновите другите? Значи, трудно би ми било да отговоря с точност какво би било будителското ми дело. Със сигурност бих желал да направя нещо. Знам, че ще направя нещо. Бих желал да стана учител по физкултура, например. Да, това също е доста хубаво нещо за да останеш след време нещо твое. Също смятам и, че физкултурната подготовка е много важна за народа ни, за населението ни, защото принципно България, българите, ние сме здрав народ по принцип. И доста се размекна, нали, разбира се, не казвам, че физкултурата трябва да е над другите предмети. Обратното, но бих казал и, че е доста занемарена в цялата. Здраво тяло. Да, здраво тяло. Да, точно така. Хубавото е, че тук при нас правим всеки път правим тренировки. Да, покриваме нормативи. Покриваме нормативи, да. Това не на много места се прави с фит зарядките и тези работи. Много хора мислят, че това не е нужно, но си е доста нужно в образованието. И в... Нужно е, да, приятели. Ако трябваше да изберете песен, която описва духа на будителството, коя би била тя? Химна на България. Да. Най-просто. Има и други, разбира се. Като Кой ушиба и ряка. Да. И назад Мома Калино също. Мгм. С какво може младото поколение да допринесе, за да не угасне духът на будителите? С желание и действие. Да се научи да мисли. Да, желание и действие. Към дадено нещо. Повечето просто нямат мислене. Трябва да имаш аналитично мислене, оттам идва интереса към книгите, към четенето и набирането на каквато и да е информация. И всичко се върти в кръг с това, защото има дегенерация и заради това липсват тези елементи, които да ни казват, че трябва да имат децата, за да не угасне духа. Няма дегенерация, има просто липса на възпитание, липса на образование. Че казахте за Спорно. книгите, вие подкрепяте ли аудиокнигите? Защото в някои училища ги препоръчват на учениците. Не съм, Вместо се, истинска не, книга. не съм се замислил, не бих казал, че са лошо нещо, но със сигурност не би трябвало да се препоръчват. В училищата, да. Да. По простата причина, защото младото поколение забравя какво е да прочете и да осмисля един текст. Аудиокнигата за мен е като ако си ангажиран с нещо, Да. Да. тогава Добре, да я слушаш, на да не работа. можеш да четеш, точно така. Да мултитаскваш, български превод, да вършиш работата и наведнъж доста. Какво бихте казали на хората, които смятат, че този празник вече няма значение? Че са в голяма грешка, защото празника трябва да го има задължително, най-малкото отдаване на почет и от малките ценности и стойности на един човек идва другите работи. Не можеш да започнеш без основа. И както казах, забравяш ли си историята, не се ли интересуваш от нея, ще я преживееш наново. Винаги има надежда. Зависи кой как се настрои, ако се настроят повече хора да търсят информация относно българската история и за това какво се случва в България, не винаги има значение този празник. Този Да. празник винаги ще остане в сърцата на хората. Да, може да не е на всички сърцата, но винаги ще има хора, които да го знаят и да го помнят и да го почитат. Да, но мислите ли, че тези хора вече не са на изчезване и повече да идва простотията, отколкото това с духовната цел и будителите? Има ги, има и от едното, има и от другото и с желание, с действия и с повече възпитание. Реално ние сме едното поколение, от нас зависи. Има ги, между другото просто някой трябва да се разрови и се намира доста информация. Да, на изчезване са, но няма да изчезват напълно. И аз смятам, че всеки един човек би могъл да се поинтересува от това. Реално дори и тези, които не са имали интерес, би било станало интересно, защото просто казано е интересно. Да. Да, защото ние на нашето поколение, ние както мисли в момента, така ще възпитаваме тези деца и се надяваме те да мислят по същия начин, да останат хора за такова нещо, като нашето дело. Да. Ако това пак стигне до повече хора възпитават децата си, Да. може би има надежда. Да. Като за финал, бихте ли искали да се обърнете към хората, които ще гледат този подкаст и да й кажете нещо спрямо духовните водители, какво трябва да правят, за да го показват на другите и да ги пробуждат? Бих казал дела, действия, не думи.
На Васил Левски мотото. Дела трябват, а не думи. Да. Аналитично мислене и набиране на информация. По този начин просто стават нещата. Това беше нашият епизод, посветен на 1 ноември, Денят на народните будители. Надяваме се, че ви накарахме да се замислите кои са вашите будители днес, учител, приятел, книга или учебник. Важно е да не забравяме, че будителството не е просто дума от миналото. То е избор, който правим всеки ден. Благодарим ви, че останахте до нас. До следващия епизод останете будни, вдъхновени и любопитни.